вечер си, Ирина. Споделям моята вечеря с вас. Сега обръщам камерата и ви показвам моята бърза, лесна, сурова вечеря тази вечер. Нашата вечеря тази вечер, бърза, лесна, сурова, се състои от салата, шарена маруля, която сложих в тази голяма купа, и дресинг. За дресинг използвам фенел, червено цвекло, семена от слънчоглед и тиквено семе, плюс ето тази подправка, която ще ми овкуси допълнително дресинга. За хората, които си мислят, че е невъзможно сурова храна през по-студеното време, ето една идея за това, как аз ще добавя моят леко задушен лук на изгасен котлон с вода и кокос, много маличко кокос. Като допълнение към салатата съм си приготвила във фурната нахут, но моят нахут не е печен. Той е покълван 3 дни, около 3 дни, след което го затоплих фурната и оставих така на загасена фурна да се изсуши. Сега ще обърна камерата да ви покажа. Малко голямо е количеството, но ние няма да консумираме цялото количество тази вечер. Приготвила съм си турбичка, една чаша ще заделя в хладилника за по-бърза консумация или в фризера за съм подготвена за следващото бързо, лесно, сурово ястие с нахут. Пълно съм направила покълнат нахут, който съм сложила да се изсуши в загасена печка. Ето така, приготвяме нещата. И не забравяйте, студеното време не е оправдание за нашата сурова храна всеки ден, за да запазим максимално хранителната стойност на тази страхотна салата. Винаги можем да добавим върху нея топли зеленчуци, тези, които по-трудно се храносмилат, или леко задушени, така на пара зеленчуци. В същото време да запазим суровото си ястие в максимална хранителна стойност. Това е от мен и до съвсем скоро. Само ви показвам какъв цвят се получи това от цвеклото на моя дресинг и към него ще сложа много мъничко гарлик, много мъничко чесън, който ще го наувкуси и ще го направи като готвен. Мога към тази салата да сложа отгоре лука и върху нея моят страхотен розов дресинг. Само погледнете този цвят. Знам да се вижда. Или другият вариант е да сложа салатата с дресинга и много мъничко лук отгоре, така за подправка. Ако това не ви е достатъчно готвено с задушеният лук, винаги може да добавите сушени доматчета или още малко от чесън на прах, който придава така готвен вкус. Ако ви липсва по-сирения вкус, винаги може да сложите и малко хранителна майя. Това са такива неща, като трикове. Първият вариант е салата, всичко в едно, комбо, и отделно на хута, подправен само с подправки. Примерно кимонче, или сушен риган, или такива неща, или сушен магданоз. Или салатата, да я направя комбо салата с лука, с дресинга, с всичко. И към вече затопленият лук да си сложа на хута, пак овкусен с подправки. Не мога да ви кажа кой от двата варианта, тъй като все още и аз не знам. Това е от мен. Това е почти крайният вариант, тъй като още не съм стигнала до нахута, но леко, много лекичко блендирах една част от марулята с пестото, половината от нея, останалата запазих в цялата й форма и добавих, затова се получи така леко блендирана и в същото време има големи парченца маруля. Добавих водорасли, долс, много маличко пекани и малко от суперхраните. Така, поръсих отгоре, тъй като все пак ще бъде с нахут яденето, но това е почти готовата вечеря.